и всичко ви се е струвало толкова далечно, мечтано, почти нереално. Днес мечтата ви се сбъдна. Днес вие сте големите, знаещите и можещите, за които училищните часове са вече минало. 12 години вие писахте не само историята на собствения си живот, но и активно присъствахте в училищния ни живот, в живота на градчето ни и на страната ни. Ще изчезне тръпката от изпитвания, контролни, извинени и неизвинени отсъствания, очаквания. И сигурно някъде дълбоко във вас ще се появи тъга за безгрижието на детството, за закачките в междучасията, за отсъствията и възможността да откриете най-невероятното извинение, за да се спасите от изпитването. Днес споровете и дебатите и изборът да вляза или да не вляза в час, не винаги почистената дъска, закъсненията, многобройните медицински бележки остават в миналото ви. То обаче е изпълнено и с много труд, желание и амбиции. Защото училището ви е дало и радостта, и удовлетворението да постигаш резултати, защото в училището идеите намират бъдеще. Иска ми се да вярвам, че училището ни е постигнало най-важната си цел, че сме ви научили да учите, че сме ви помогнали да цените и уважавате истински важните неща. Един професор решил да даде нагледен пример на студентите си за важните неща в живота. По време на една от лекциите си той внесъл в залата не голяма стъклена вана, топчета за тенис, малки камъчета и ситен пясък. Във ваничката професорът сложил най-напред топчетата за тенис. Попитал студентите си, пълна ли е ваничката? А студентите учудено отговорили, ами да. След това взел малките камъчета, изсипал ги, понаместил ги между топчетата за тенис и отново попитал, пълна ли е ваничката? Студентите, разбира се, потвърдили, че е пълна. Накрая професорът взел и ситния пясък, изсипал го вътре и той се просмукал между останалото съдържание. Отново попитал, пълна ли е ваничката? Студентите отново отговорили с да и поискали да разберат защо е всичко това. Ето така трябва да гледате и на живота си, казал професорът, както на тази ваничка. Топчетата за тенис, това са най-важните неща в живота. Здравето, семейството, доброто образование, приятелите, грижите, които полагаме за скъпите ни хора. Камъчетата са нещата, които ви помагат да ги наместите. Уютен дом, в който да съберете семейството, приятелите и роднините си, градинката с цветя или плодове, които да обгрижвате и да носят удоволствие и на вас и на всички, които ги гледат, хубавата работа, която имате, защото сте получили достатъчно знание и имате съответните умения. Те не са жизнено важни, но е важно човек да ги има. Пясъкът, това са маловажните неща. Колко коли ще имате, каква марка телефон притежавате, колко пари ще натрупате, в какъв лукс ще живеете. Ако напълните ваничката на вашия живот първо с пясъка, то за топчетата, за истински важните неща няма да има място. Затова много добре си помислете с какво искате да бъде пълна ваничката на вашия живот. Иска ми се да вярвам, че заедно с вашите родители сме успели да ви научим да разпознавате и да цените
истински важните неща в своя живот. Скъпи зрелостници, в живота си човек има много училища, но винаги с особена нежност се връща към спомена за последното, онова, в което се е разделил завинаги с училищния звънец, за да пристъпи прага на истинския живот. Вие си отивате, скъпели спомена за неповторимите ученически години и забързани към неизвестното утре, ще търсите, ще вярвате, ще обичате. В нелекия път на живота бъдете добри, за да получавате добро, честни и умни, за да не ви уязвят. С дързостта на вашата младост вървете гордо напред. И когато животът ви разпилее в различни посоки, с различни съдби, останете си пак такива, каквито сте днес, с искрено и собствено аз в живота. Тогава, реализирани в избраната професия, ще оправдаете нашия труд и доверие, ще си спомните своето училище и тогава и винаги. Уважаеми родители, благодаря ви на всички, които споделят този празничен ден с нас. Благодаря за подкрепата и взаимната помощ при решаване на възникналите проблеми. От името на педагогическата колегия и от своя име ви поздравявам с успешното завършване на вашите деца. Пожелавам ви здраве, мъдрост и сили, да ги насърчавате и подкрепяте, да се радвате и за бъдеще на успехите им. Скъпи момичета и момчета от випуск 2013 на Средно общообразователно училище Бачо Киро на Павликенската гимназия. И аз като вас не обичам клишетата, и аз като вас уважавам и зачитам традициите. Обращението ми към вас е част от училищните традиции, а пожеланията искрени. Бъдете здрави и щастливи. Вярвайте в себе си и с открити очи посрещайте хубавите и слънчеви дни в своя живот. Следвайте мечтите си. Вървете уверено по пътя, който вие сте си начертали, за да доказвате себе си и да радвате с успехите си всички, които ви обичат, уважават и подкрепят. Ние сме уверени, че вие ще намерите своето място в живота и няма да забравите, че, повярвайте, това не е клише, животът се измерва не с годините, а с дирята, оставена след нас. На добър час! И сега искам да поканя господин Манолов, за да ви поздрави и да връчи дипломите на отличните ученици. Уважаема госпожо директор, уважаеми преподаватели и родители, скъпи абитуренти, скъпи мини-абитуренти, най-запомнящия се ден от вашето обучение е денят на вашето дипломиране и за мен е чест да споделя тая ваша радост и благодаря за поканата да бъда с вас в този специален момент. След малко ще държите в ръцете си резултатът от вашия дългогодишен труд в клас. Надявам се да са ви поставили желаните от вас оценки и които ще ви дадат възможност за напред, но истинските плодове от вашия труд ще ги берете малко по-късно, когато като знаещи и можещи млади хора намерите своята професионална реализация и започнете своя кариера. Сега по-големите от вас трябва да се доказват в университета или на първото си работно място, а по-малките да навлязат в сериозния свят на средното образование. И едните и другите трябва да проявите търпение от отговорност и да приемете предизвикателствата, които ще ви сервира живота. Това са най-важните години в училище и в университета, но
ще се убедите по-късно, че са и най-безгрижните. Искам да се обърна и към вашите преподаватели с благодарност за посвещението да бъдат ваши учители и водачи по пътя към знанието. А към вас, скъпи абитуриенти, сбъднете своите мечти. Така се обръщам към всички, които навлизат в сериозния свят на подрастващите. Не се огъвайте пред трудностите и използвайте всеки ден. Всеки ден ще ви предлага да научите нещо ново и да развивате вашите умения. Бъдете здрави и щастливи, успешни, талантливи, млади хора на павликени. Нека успеете и в кандидат-студентските изпити, и в житейските изпити, които през годините ще бъдат пред вас. И където да ви отведе съдбата, помнете павликени и се завръщайте, когато можете в родния град. Бъдете здрави и щастливи. Още веднъж. И така от профил природо-математически с най-висок успех, отличен 5,98, Николай Валентинов Александров постигнал пълна шестица на зрелостния изпит по математика. С отличен 5,94 Иван Стефанов Иванов с пълен отличен на зрелостния изпит по математика. Момент, че една диплома липсва. Лорка, къде ти е дипломата? Следваща по резултат с отличен 5,92, ако не ме лъже паметта, е Лора Огнянова Талева. Приятел, ще се познава. Отличен 5,88 за Габриела Миткова Григорова. Отличен 5,84 за Цветомир Владимиров Лазаров. Отличен 5,64 за Кристиян Колев Памуков. Отличен 5,56 за Цветомир Митков Друмев. Още една пълна шестица на зрелостния изпит. Много добър за Йордан Руменов Рачев. Много добър Илона Бисерова Банчева. Много добър Йордан Каролов Йорданов. Много добър Любомир Георгиев Георгиев. Много добър Полина Пламенова Кирилова. Много добър Ивета Христова Христова. Много добър и за Десислава Красимирова Кръстева. Много добър за Ралица Ангелова Никифорова. Много добър Диана Валентинова Бонева. Много добър Марина Йорданова Найденова. С общ успех много добър Владимир Йорданов Сидянов. Много добър общ успех Светомира Христова Карагерова. Олджай Неджадиев Османов. Александър Валентинов Драгиев. И общ успех добър за Анатолий Огнянов Мастев. Това бяха учениците от профил природо-математика.
от профил технологичен, информационни технологии. Даниела Олег Петрова, много добър. Милена Иванова Дахова, много добър. Моника Георгиева, много добър. Мартин Янков Колев. Албена Анатолиева Ангелова. Ивайло Илиев Стефанов. Миглена Енева. Александрина Мирославова Георгиева. Дочо Димитров. Людмил Димитров. Християна Здравкова Христанова. Михаела Захаринова Николаева. Людмил Георгиев Аспарухов. Теодор Христов Цветанов. Ники Пламенов Владимиров. Юрий Бисеров Николов. Тук ли е Юрий? Мартин Еленов Манов, тук ли е? Последната диплома за средно образование е на Стефан Милков Гинчев, който приключва в самостоятелна форма на обучение. Благодаря още веднъж на господин Манолов. Уважаеми момичета и момчета, честито дипломиране! За разлика от господин Манолов, аз съм малко по-нахална и алчна. Пожелавам си да се върнете в Павликени, не по празниците, а във вашия роден град завинаги, за да го направите едно още по-красиво и по-хубаво място за живеене. Ние ви очакваме. Очакваме ви като учители. Очакваме ви като лекари. Очакваме ви като химици. Очакваме ви като истински хора, да не изброявам всички професии, да не забравя и многобройното войство на инженерите във всичките направления, които, както чухте на една от работните ни срещи тази пролет, са ни нужни. Очакваме ви. Винаги сте добре дошли в СОУ Бачо Киро. За мен беше чест и удоволствие да бъда ваш директор. Да, на добър час. Шки! Долетим! Къде е нашия? Там горе. Да, видя. Спираме ли? Телефон искаш ли?